Яви се на небето голяма поличба, жена облечена в слънце, от нозете и месечината, и на главата и венец от 12 звезди. Тя беше непразна и викаше да роди от родилни болки, се мъчи да роди. След това се яви друга поличба на небето. Ето голям червен змей със 7 глави, 10 рога и на главата му 7 корони. Опашката му повлече третината от небесните звезди и ги свали на земята. Змеят застана пред жената, която щеше да ражда, такова роди да изяде детето й. И тя роди мъжко дете, което ще управлява всички народи с железен жезъл, и детето й бе грабнато и занесено при Бога и престола. А жената побягна в пустинята, дето тя имаше приготвено място от Бога, за да я хранят там 1260 дена. И стана война на небето. Михаил и ангелите му воюваха с змея, а змеят и ангелите му воюваха против тях. Но не устояха и за тях се не намери вече място на небето и биде свален. Големият змей, древната змия, наречена дявол и сатана, който мами цялата вселена, свален на земята, и заедно с него бидоха свалени и ангелите му. И чух на небето висок глас да говори: сега настана спасението и силата и царството на нашия Бог и властта на неговия престол, понеже е свален клеветникът на братята ни, който ги клеветеше пред нашия Бог ден и нощ. Те го победиха с кръвта на Агнеца и със словото на своето свидетелство и не велееха за душите си дори до смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които обитавате в тях, горко вам, които населявате земята и морето, защото дяволът е свален при вас с голям гняв, като знае, че му остава малко време. А когато змеят видя, че е свален на земята, подгони жената, която бе родила мъжкото дете, и дадоха и се на жената две крила, на голям орел, за да хвърчи пустинята на своето място, дето се храни през време, времена и половин време, далеч от лицето на змията. И змията изпусна от устата си подир жената вода като река, за да я отвлече с реката, но земята помогна на жената и отвори земята устата си и погълна реката, която змеят бе изпуснал из устата си. И разлюти се змея против жената и отиде да воюва, да води война с останалите от семито и които пазят Божите заповеди и имат свидетелството на Исуса Христа. Амин. Има една картина, и дома ми я подари Кирчо, на една жена облечена в слънце и под нея месечина. Това е първият стих. Това е Христовата църква. Която червения змей със своите 7 глави и 10 рога и на главите му 7 корони ще се опита да я унищожи. Тия неща са през времето станали, които имат да станат, и затова не можем да ги подреждаме във времето, че това така ще стане или иначе ще стане, защото това вече се е случило. Змеят е свален на земята заедно с една трета от Божите ангели.
И те вече не са ангели, а са дяволи. Но той е разютен против църквата и ще продължи да я преследва. И ще се опита да я унищожи. Но още тая война не е станала на небето. Сатана ни клевети, продължава да ни клевети. Когато ние съгрешим, той застава пред Бога и ни клевети, а Исус ни защищава. Ако вярваме. Ако ние вярваме, Исус казва, Отче, така е. Тази жена съгреши, този мъж съгреши, но той вярва в мен. И ето аз съм платил цената. Моята кръв, цената на този човек е платена. И затова е важно да вярваме и да вярват хората, защото като не вярват, няма кой да ходатайства за нас. И той, Исус, за това възкръсна, за да отиде на небето и да бъде ходатай за нас. Да бъде ходатай. Когато дякон Стефан беше убит, малко преди да си отиде, той видя, че Исус е изправен до Божия престол. Ние четеме в Евангелията, че Исус се възнесе на небето и седна от дясно на Бога. Но когато дякон Стефан трябваше да бъде приет в небето, Исус стана от престола, за да го посрещне. Да го посрещне, защото той ни обещава в Откровението, че ония, които побеждават, ще им разреши да седнат на Неговия престол, да отидат и да седнат на Неговия престол. Както Той победи и седна на Божия престол. В небето става война. Аз си спомням на времето, когато Господ ме прати да предупреда едни предатели, че ще умрат, и то много жестоко, ако не спрат да вършат тия предателства. Каза ми се, че днешния ден аз ще срещна този човек в трамвая и трябва да му кажа, знам къде отиваш. Той ще отговори, не можеш да знаеш, а ти му кажи, а за този, който вижда всичко отгоре, невъзможно ли е да знае къде? За него е възможно, но не и за теб. И тогава му кажи къде отива. И му кажи да се покая, защото ако не се покая, след един месец ще умре в страшни мъки. Деня мина и стана вече около 9:30. Аз тогава живеех в Подуене, квартал Левски. Тройката вървеше до некъде и на театър София се качвам в трамвая, отзад го виждам същия човек. И му казвам, знам къде отиваш. Не е възможно да знаеш. За мене може да е невъзможно за този отгоре. Възможно е, възможно. Е, той ми каза, че отиваш еди къде си да предадеш братята и сестрите, за които Исус е умрял, за да ги преследват, а и някой да ги убива. Покай се, защото след един месец ще си мъртъв, ако не се покаеш. Мина още една седмица и този човек отново го срещнах в същия трамвай. И той ми каза, бе, получих едно писмо, покай се, ей, предател, покай се, защото ще гориш в ада. Да не си го писал ти. Ами викам, аз ти го казах, какво да ти пиша, аз ти го казах, явно, че Бог е открил и на други хора, покай се. Ама аз съм се покаял. Ако си се покаял, няма да имаш проблем. Но ако ме лъжеш, ще разбереш след един месец какво ще се случи. И точно след един месец той си завина. Некъв скоротечен рак го хване в страшни мъки си отиде. Не се е покаял. И тогава в мен дойде едно убеждение, че аз все едно съм го убил, като съм му казал, покай се, ако не се покаяш, ще умреш след един месец и страшни мъки. И си мисли, имах така чувство, като че ли на вина. И тогава сънувах сън, че се намирам на село, в двора там на дядо ми Петър, дома на Буйчо ми. И от небето слезна един ангел, който беше с превързана лява ръка. И аз му казах, ами имам чувство вина, че еди кой си, нали аз го предупреди, той умре. Вика, ние също воюваме в небето. И ето аз съм ранен. Не се притеснявай.
Не само той, още един си завина от предатели. А трима от предателите се оплашиха и спреха да предателства. Не си виновен за нищо, ти си изпълнена Божия заповед. Какво означава това? Ние не виждаме какво става в небесните места. Обаче става. Аз винаги имам едно чувство за вина в мене, че тия хора, които са ме преследвали и си заминаха. Его на този брат Иван идва между нас, нали, който е бил там по Централния комитет на партията и казва: абе, ти си записал там в една книга, че да запиша списъка между враговете ти и Калоянова, която е била партийен секретар на 6 септември. Ами викам, това чух, това записах. Жива ли я? Замина си. А когато ги писах тия, нали, казава ми се, запиши, аз се молих и казвам: Господи, за какво да се моля? За себе си, егоизъм. За роднините, косвен егоизъм. За приятелите също. Ще се моля за техно. За кого да се моля? И Господ ми отговори: моли се за враговете си. И аз се огледах, услушах, мисля, кои са ми врагове, и отговарям. Явно ме е мързело да се моля. Казвам: Господи, нямам врагове. Аз нямам врагове. И като се навъдиха едни врагове, и тогава той ми каза: записвай ги в една тетрадка. Записвай това, това, запиши и Калоянова. И ето и Калоянова се е заминала. И други такива, които са ми били врагове, нали, са си отишли. Дай Боже, преди, аз съм им казвал на моите врагове: абе, извикай ме, кажи: помилвай ме, Господи. Помилвай ме, Господи, толкова е страшно. Тето, Рангел Величко, пратиха го там от Държавна сигурност, дойде при мене. Директорът казва: това е много добър специалист, искам ти какво знаеш, и той да знае, ти какво можеш, и той да може. Но през нощта Господ ми казва: той е капитан от кота разузнаването и пратен лично да те наблюдава теб. Кажи му да се покае, защото ако не се покае, ще умре от това. И аз му казах, и той каза: вярно е, така е. Така е, но се ожесточи и си замина. Тая война продължава и в момента да се води в небесните места. И много хора се заблуждават: а то ли сега ще го смачкаме? То ли е кой си какво ще направим? И вие знаете какво, колко страшно е било с нашите братя в бившия Съветски съюз, където са били по ГУЛАГ пратени, свещеници, християни, миряни, колко мъки са изтърпяли. И вчера ли онзи ден говорихме за монахина Валентина, ако можете, намерете си, аз ако мога ще си ги купа книгите. Това са документи за български мъченици, които трябва да ги канонизират, че са избити по най-жесток начин, за това, че не са си съгласили да станат предатели. Не са си съгласили да се откажат от вярата. И е добре тия книги да се четат от протестантите, защото те говорят: а, те са номинални християни. Абе, номинални християни си дава живота и не се отказва от вярата си. Към номинални християни? Не се отказва от вярата си. Не са номинални християни, но прочетете и за пастирите и процесите срещу евангелските християни. Аз съм бил на последния там процес, когато ги обвиняваха, че някой дал 100 лева помощ на една вдовица, която е с 20 лева пенсия. Тогава беха толкова пенсии, 20 лева. И това е престъпление. Моля? И това се счита за престъпление. Ами осъдиха го на 4 години, аз бех на делото. За това, че е дал на една вдовица 100 лева помощ. Е, сега мен трябва да ме обесят, дето дава, тия дето идват тук, нали, за да бе вика 7 лева, за да мога да преспа до вечера или 2-3 дена. И така, тия неща висят като проклятие над България. И ние трябва да сме наясно, и трябва да е това, какво казахте от 9. Всеки от нас трябва да има позиция. Да е наясно.
Кого защищава? Къде отива? Ами те са си заслужавали. Дали са заслужавали? Дали са заслужавали такава жестока смърт? Дали аз ви казах оня ден за този в Усойца, разпънали са го на кръст и са го пърлили в свещеника в кариерата, там в камерите и така. Брат Петре, прощавайте. Да. Не ми го казал друг син на свещеник, че се закарил в кариерата и са го разпънали с огромни камъри и сме служили на ръцете, грам да не умре, така са го стане снато да умре. Така са ми оказали на мен. Същото е чул за Усойца, нали? Да, той почина човека, беше син на свещеник и една жена от Усойца. А, жена му е. Не жена му, неква близка на този свещеник, който е закаран в кариерата, не знам, трябва да питам къде е тази кариера, оставяне долу и, на земята и са му поставили огромни камъни на ръцете и на краката, да не мога върти, така са го оставили, като разпърна долу на земята. Така, благодаря, това е. А пък за свещеника в Саранци, това съм го чул от плисарката. Дечка се казваше, плицарката. Вързали са сина му до едно дърво, там в накрай шосето. Закачили са го за един мотоциклет и са го влачили 2 км. До мястото на сина му. Там са му изсипали една туба бензин върху него и са го запали. Сина му да го гледа как се мъчи. Е, кажете ми тия, какви са тия хора? Българи. Българи? И мъчат българи. И мъчат българи. Това са садисти. И после, какво стана с този, който го е направил? Имаше двама синове и двамата му синове загинаха. И двамата му синове. И сега ние се молиме, тук вие викате, да се молиме да не станат катастрофи, ама стават, ето стават. Защо? Защото баща му не се е покаял, а и синовете не са се покаяли. Ако те беха казали, Господи, баща ми е извършил гносно дело, убил е свещеник, Божий служител, ние се отричаме от делата му. Извинявайте. Ало. Нема време, една вона съм на събрани. Съжалявам, Бойки. Ако има нужда, кажи. Добре. Ай, чао. Мога ли да те питам нещо? Да, пити път. Един брат е предал брат и брат му е убиец. Преди година и нещо убиха едно момче в Борисовата градина и брат е предал брати. Ами, вижте, а той, който е влачил свещеника, влачили го е запалил, брат му е бил партизан. И брат му е дошъл при него по време на там фашизма. То не е имало фашизма, така казва. Да. И като е отишъл да се скрие при него, он е му казал, махай се от тук, ще ми запалиш къщата. Къде си отишъл по гората? Върви къде... където искаш и не го е прел. А брат му е казал, аз отивам, ще се върна в гората, бил е раден сигурно нещо, но като се върнем, така ще те дера теб, така ще те оправям, че да запомни цялото село. Обаче идва 9 септември, брат му партизанин отива на фронта, и го убиват, на фронта загива. И той отива там в Елин Пелин и вика, аз съм брат на партизана Еди Койси, аз му бех я така, аз така. И става шеф там на Меберето. И почва да трепва. Жалко е за него. Но вижте какво сега може, аз ви казвам истина. Сънувах сън да отида в Света София и да запала една свеща за здраве на този човек. Господи, как ще запала на здраве той? Мъчил запалене, свещеник го изгонил жив, аз да му пала свещи на него за здраве. И ти му запали свещ за здраве. Отидах и запалих една свещ. И си отидах на село и Войчо ми казва, виждам една
А Сануш вика, сън, една голяма трапеза, натрупана с храни и хора облечени, бели дрехи, радостни, весели, а той вика затворен в едно, като котър такова за прасетата, там затворен да наблюдава, нали, тия, които са весела. И Вуйчо и му попитал, за това ли си заслужил? Той казал, за това съм заслужил. И ми пита, абе, да не би той да си е заминал вече. От нашото предприятие, дето работехме, имаше един човек от Макоцио. Обущар беше там, ремонтираше ни обущите. Отидах при него и викам, абе, ти нали си от Макоцио? Да. Ами вика, еди, кой си, жив ли е, какъв е? Абе, умра това звяр. Това му беха думи. А аз пътувах с него във влака и той ми каза, с тая ръка, лявата излезе бил левак, с тая ръка съм разстрелял над 350 гадове. 350 български семейства ги е разплакал. А Господ ме праща да запаля една свещ за здраве на този човек. Сигурно не е могъл да умира, сигурно се е мъчил, за да запала една свещ, за да може да си замине. Защото не може, те не го искат и дяволите, такива хора. Ако предадеш престъпник, предател ли? Ако спасиш престъпник и го накараш да се покае, по-голема награда от тая няма да. Ясно, ама той го е предал. Брат му го е предал. Предател ли? Предал го е на МВР, защото той е убиец. Ти не си чул. Не го е предал. Брат му е дошъл да иска помощ. И той му казал, махи си да ми запалиш. Не. Като не става... за партизанина. Аз говоря за този случай, който е в Борисовата градина. Младежка. А, за младежите Борисовата. Кой го е предал? Брат му го е предал. Абе, на МВР. Друго е това. Не се знае какво е. Не знам. Казва, че е брат му. Предал ли убиец? Брат му го е предал, защото... Предал ли убиец, че извърши убийство? Този, който извърши убийството, е предаден от брат и брата. От брат. Предател ли? Еми, предател ли? Не трябва да... Как, брат... как ще е предател това, който разкрива истина? Еми, е еми Юда каза, той е Исус. Нали е истина, че той е Исус? Ага. Той е, целуна. Имаше ли нужда да го целува? Не беше. Исус застана пред тях и а кого търсите? Исуса Назарет. Аз съм. Аз съм. Защо трябва да го предам? Да, ясно. Да, ама те ме вере не са. Ами, ви сега, много е сложна работа. Раав. Да. Какво каза? Предаде ли ги тия там съгледвачите? Може ли да ги предам? Еми, те бяха врагове на нейния народ. Те беха дошли и са гледвачи, трябва ще ги предаде. Ако беше ги предала, щеше да си замине и тя. Не ги преда. Значи е предател. Сега. Наш братовчет. Наш братовчет. Петър, се казва. Са ги мобилизирали да гонат Петър Кочмаров. Ако си го... Седи мотор и се движи из Камарци. Петър Кочмар. Мобилизирали са армията да заграват някакви партизани, научили, че там има някакви партизани. Тази работа занимават жандармерия и полиция. Обаче са мобилизирали и армия. Той е бил войник. И им казват на 5-6 метра един от друг, върват през гората. И той вижда в един храст, В шумата се е скрил там един партизанин, той го вижда и му казва така. Минава покрай него и си заминава. Идва 9 септември. Можеш ли да го предаш? Можеш. Можеш, ще си да получи 50 000 лева даваха за предаден партизанин. Но си е заминал. Арестуват всички, които са участвали, войници от цялото това поделение, жандармерия, полицаи, които са участвали в търсенето на тия партизани. И почват един по ден да ги трепат. По двама, по трима,
И го викат него, Петър Кошмаров, и той се обръща, вика, братя, един път ще се мре, ето ще ме застрелят и мен. Нищо не съм направил, ама ще ме застрелят. Водат го, да го трепат, но го водят в канцеларията там, при следователите, и там седи на един стол един мъж и го пита. Петре, познаваш ли? Не, никога не съм те видял. Абе, погледни ме. Не те познавам, бе. Абе, познаваш ли ме, бе? Не те познавам. Той е бил в шумата целия. А, той е бил в шумата. Вика, знаеш ли какво ти спаси живота? Е това. Това ти спаси. Сега. Нема да минаш през нивите, защото сме издали заповед, някой бегали през нивите да се трепе. По шосето, от тука пеша, долу Камарци, нема да мръш от селото там, да не ви някой да ти направи зло. И той си доживее до дълбока старост човек. Нали? Въпросът е тук. Въпросът е... Сега, можеш ли да го предаде? Можеш. Можеш. И ще ще да вземе 50 000. И после като дойше 9 септември, айде. Но като си спечели телесния живот, какво става с духовния? Кой? Той е същия. Много е особен момент. Като си спечели телесния живот, нали, удължи си живот. Така. А какво се случи с духовния живот? А, духовния живот си погазва Боби си. Е, слабо. Значи имало е защо. А, неговата майка... как му беше името, много интересно беше на майка. Тя си беше редовно в църквата. И тя се е молила за него. И той като дишал в них, тя се е молила за него. И така е станало. И колко е важно, викат, жените искат да проповядват тук. Бе, не ме нужда да проповядват. Молете се за децата си. Когато са на училище, когато са войници, когато са на фронта, били. Брат Петър от Марчаево. Казва, бех на фронта, до едно дърво, една рота войници сме насядали на сянка под дървото и чува властен глас. Петър, ставай, бягай! И той става и казва, бягайте и бягайте, викат. Абе, това какво му стана, бе? Повъркали се. И след малко един стрел, бам, и всичко на парчета, Петър жив и здрав. Обаче, знаете ли защо, брата и сестри? Защото моята съпруга тези ми нощем се е молила тук и викала, Господи, опази съпруга ми да си отгледаме децата от Марчаево. Опази, той е на фронта, опази го от куршовите. И Господ го хвали. Е, сега имах едно, някой ми даде едно свидетелство за един руски летец в Афганистан. Абе, свалят го един път, 10 пъти и се оцелява и се е жив и тръг. И накрая, а той се оженил за вярващото момиче с цел да я освободи от религиозните заблуди. Yeah. Нали? Да я освободи. А докато той е бил там на фронта, тя теронощно се е моли. И когато ѝ разказва на нея, казва, бе, нещо става с мене, бе. Абе, некои ме пази, бе. Абе, свалят ме, аз оцелявам и нема ми нищо. И последния път, са го изпратили някъде там и той изведнъж се развихра такава буря, че той не може да продължи. Той тогава бил с такъв хеликоптер. И му заповядат да се върне. И след като се връща на другия ден, разузнаването доказва, че той е било гора от ракети земя-въздух. И вика, нямаше начин да се върна жив. А Бог тигна такава буря да се върна жив и здрав. И разказва всичко това на жена си. И тогава тя му казва, мъжо, денем и нощем се моля за тебе, Господ, да те опази. За това те опазил Господ. И накрая той летец, снимали са го с една библия в ръката и казва, вече съм проповедник. Предал се. Вече съм проповедник. Така че не той е освободил от религиозните заблуди, а тя го освободи от атеистичните заблуди. Не, тя е Господ, ама благодаря на нея. Така че не се предавайте. Молете се за децата си, молете се за синове, за внуци, молете се. Господ е силен да ги защити и да ги опази. И не говорете, ние сме недостойни.
Ми недостойни сме. Кой е достоен? Един Господ. Един. Защото ми се уважат разни хора. Помоли се за мен, защото аз съм недостоен. Моите молитви Бог няма да ги чуе. Не е верно. Бог чува абсолютно всички молитви. Всички, защото е везде същ. Той е везде същ и чува всички молитви. И се отклонихме от темата. Но темата е това. Ангелите воюват, Сатана повлече една трета от ангелите и ги събори на земята. Господ ги събори и те са много ослабени срещу църквата и като че ли, ние по-натам ще видим и че ада ще пусне дяволите да ни преследват и да ни гонат и като че ли е дошло това време. Като че ли повече и повече бесове се явяват и повече хора са овладани. И чух от небето. Глас да говори, сега настана спасение и силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия престол, понеже е свален клеветникът на братите ви, които ги клеветеше пред нашия Бог ден и нощем. Но, запомнете го това, те го победиха с кръвта на Агнеца и със словото на своето свидетел. Много е важно да можем и ние да свидетелстваме, защото ние хора, които се отклониха, бяха изцелени от неизлечими болести, не прославиха Бога, а се отклониха и загинаха. Ето, сестра ми ще ви каже, 10 години след чудесното изцеление на Савка Шипкова, от рак на белия дроб, тя ни покани, тя ми се обади да й отидеме на гости и през цялото време ни разказва как е била изцелена, как са се чудили лекарите от правителствената болница и са казали, стават и чудеса, стават и чудеса, стават и чудеса. И като излизаме на вратата, казва, впрочем аз никой не съм била болна от рак. Духа. И на другия ден рака се връща. Лъжи, и след една седмица си умре. Защо? И защото не иска да свидетелства. На нас ни казвам, аз знам, че тя. А тя трябваше да каже на роднините и на близките. Болна съм, болна бех от рак, Господ ме изцели. В нашето свидетелство има голяма сила. Не го подценявайте. Ето, те го побеждават Сатана със своето свидетелство. Силата на своето свидетелство. Бог ме изцели. Бех болен от едикво. Бог ме изцели. Бог ме възстанови. Бог ме освободи. Бог ми помогна. Тия свидетелства трябва да ги чуваме вътре в църквата. Да стават един след друг и да не се страхуваме, защото като го познаха, като Бог не го прославиха, като Бог, неразумното и сърце се изврати и почнаха да мислят как да се отклоняват, как да бегат от църквата, как да бегат. Аз това, ето, дописано е тук, това е истина. Чрез кръвта на Агнеца и чрез своето свидетелство побеждава Сатана. Нали, аз съм имал такива вношение, идва дявола и ми казва, абе, верно, Христос е пророк, той е много велик, ама, нали, има по-велики от него. Викам, така ли, дявола, ти си по-великия, нали? Викам, виж какво, Христос може да не е толкова велик, но аз предпочитам през вечността да бъда при него, а не при него. И повече не се появи. Противете му си и той ще бъде. И край. А сега ми се оплакват маса хора, имат натрапчиви мисли. Ами противи му се, кажи му, махай се от мене. Аз предпочитам, ето искам да живея при Исус, да бъда с Него през вечността. Махай се от мене, няма да стане. Не ме занимавай с твоите глупости. И той ще побегне, а ти се пазариш с Него, ами така ли е? Ми оле-ле, идват ми такива мисли. Ето, сестри ми се обаждат, ето сега от Пловдив се обади една. Тя ни слуша, Светлана да ме чуе. Ама натрапче мисли имам. Ама отсечай го, бе, сестро. Отсечи го,
Кажи му, махай се, Сатана, аз принадлежа на Исус. Немаш дел със мен. Кажи му, моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Немаш работа с мен. И той се махне. Ама страх ме. И защо те е страх? Тия мисли твои ли са? Не са. Искаш ли? Не ги искам. Еми кажи, това не са мои мисли. И това, колкото един човек се доближава по-близко до Бога, дявол е още по-настървен. Ако четете житията на светиите, ще види, че той е още по-нахален. Още по-настървен, за да може да ги върне назад. И това слово Яков 4:7. Брат Бабулев, царство небесно, казваше, като се появи дявола нещо да не смущава, му каза, дяволе, прочети Яков 4:7. И там Яков 4:7 пише, противете му се и той ще бега от вас. Обаче много е важно вашето свидетелство, моето свидетелство. Господ ме е изцелил, Господ ме е докоснал. Говори тук за блаженството на християните, че бъдат в блаженство. Вкусили ли сме от това блаженство? Малко. Но какво ще бъде там? Вярваме на думите на апостол Павел. Око не е видяло, око не е чуло. На ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Които го обичат, то обичаш го, приемаш неговото приятелство и ставаш приятел на Исус. Но трябва да станеш приятел на Исус. Не да се срамуваш от него. Не да трепереш, че ще те изобличават антихристите и ще те заплашат. Не можех, нищо не мога да ти направя. Ето аз стоя пред вас, са ме заплашвали много пъти. Имаме хиляди начини да те ликвидираме. Викам, няма да стане. Защо? Защото Бог ми каза, че ще ми помага и ще ме пази. И те се... правят ми номера, верно, ама крайна сметка, ето, стоя пред вас. И папа на едно от проповедите казва, с дявола не се води диалог. Молете се. Той, каквото и да ти каже, дявола ще бъде лъжа. Каквото и да ти каже, той ще излъжи. И какъв диалог ще бъде? Затова веселете се небеса и вие, които обитавате в тях. Веселете се. Горко вам, които населявате земята и морето, защото дявола е свален при вас с голям гняв, като знае, че му остават малко време. Ето ние живеем в това време, когато той е свален и той знае, че му остава малко време. И един сатанист свидетелства, нали, бил е сатанист, разговарял е с дявола и казва, най-голямата заблуда на дявола е, че той се надява, че ще победи Бога. Това му е най-голямата измама и заблуда. Може би се надява, че ще събере много хора за своите си. Да, които ще му се поклонят. Да. И които, с които ще воюва. Но за Бога, какво е земята? Да духне и тя да изчезне заедно с хората. А той за кои пази земята? Заради неговите, заради тези, които вярват. Ако няма в една държава вярващи, нали, аз съм слушал това нещо, исто някакво свидетелство, че са се разправили някакви там, ако не се лъжа, беше Русинов, са се разправили там по навремето милицията и той ми казал, ей, ако не сме ние, дето ни мразите и ни преследвате, християните, вас няма да ви има. Е как няма да ви има? Ако България няма нито един християнин, Бог ще ви унищожи, ще ви унищожи до един. А България живее, защото има християни хора. Затова. Е, много си самонадеял. Ама това е истина. Това е, заради християните. Пази останалите. И тук за жената, някой го тълкува ця 50-ните християни, дадоха и се крила,
като на голям орел, за да хвърчи и дотиде пустинята до време далеч от лицето на земята. И Пери Стоун проповядва в НДК-то и казва, ние американците в пустината сме натрупали много консерви, и като подгони дявола вика църквата, и ние ще идем в пустината и там 8 години, докато царува Антихриста, ще ядеме консерви. Е сега Пери Стоун знае, че има консерви и аз знам. Пустината и Антихриста няма да знае. Той няма да знае къде са скрили това консервите. Глупост. Господ ще ни пази. Не бойте се. Както опазил израелския народ, 40 години ги удива в пустината, храни ги, сандалите им не се скъсаха, дрехите им не увехтяха. 40 години. И така Сатана ще се опита да удави църквата, да я явно, каква е тая вода, явно това е фалшивите учения, които и сега вече идват, наводняват цялата земя тия фалшиви учения, обаче всички тия фалшиви учения ще потърнат. Няма да. Много често тълкователите използват това водите да ги оприличават на народи, на множество хора. Да. И множество хора в случая може да са такива невярващи езичници, които ще преследват църквата. Да, възможно е да преследват църквата, но ама те не само преследват, те заблуждават хората. И затова ние говорим, внимавайте, внимавайте как слушате и кого слушате. Защото ето проповядват фалшиви учения, идват такива учения по църквата, ние ги прегръщаме и се заразяваме. И когато проповядваме едно фалшиво учение, ние попадаме автоматически под проповядването. Автоматически. Защото то е изговорено в Галатяните 1:2. Който проповядва или приема нещо по-друго от това, което ние, дори ангел да бъде проклет, да бъде анатема и в този синодалник, в другите да бъде проклет. Анатема е по-страшен, отлъчен за вечността от църква. Приемаш едно такова учение и после се чудиш, че ти върви. Няма да ти върви. Ти вече си приел учението на дявол. Няма да върви. Затова внимавайте как слушате, защото ще се появат много, Исус го казва, не го казвам аз, ще се появат много лъжи учители, много лъжи, които ще покажат и чудеса и знамения. Ще покажат, и апостол Павел пише там до солнците, по силата на Сатана са всякаква личба, чудеса и знамения. А личби, чудеса и знамения. Така че не се литките по много чудеса и знамения. Нали, аз не вярвам дявола да изцелява болния от рак. Той може да отстъпи от болния, за да го... Ама ефекти ще прави. Ефекти ще прави. А ще прави ефекти. Такива ефекти, които хората впечатляващи и да ахкат хората и да ви гледат ето какво стана. Ето какво стана. За да ги подмами и да ги лъжи. Ще има и чудеса. Лъжливи чудеса. Но Господ ще направи така, че тия човеци, които ще подгонат жената, ако това са тълпи от народ, ще отидат в земята. Както и мнозина гонители на християнството си заминават, без да се усетят какво става с тях. И тогава вяра още повече ще се разлюти, т.е. змея, а змея е това Сатана, звяра е Антихриста, против жената, против църквата и ще води война с останалите от църквата, които са тука на земята.
и които пазят Божите заповеди и имат свидетелството на Исуса Христа. И имат това свидетелство. И всеки един от нас трябва да го има. Трябва да го искаме, Господи, открий ни, нали, този ден събота, името ми там ли е, пеяхме, открий ми, името ми там ли е, в небето ли е, новороден ли съм, кръстен ли съм, защото, нали, вие чухте оная вечер, ами, които не са кръстени със Святия Дух, но под кръстени Святия Дух разбират говорене на езици. А то не е така. И апостол Павел каза, всички ли говорят езици? Желал бих аз да говоря, желал бих всички вие да говорите. Ама всички ли говорят? Той го каза. Всички ли са пророци? Всички ли имат и целите на дар? Може да не говори езици, а има дарба да върши чудеса, да премества плани, или да върши, нали, Господа го подара си изцелителни дарби. Е, кой върши тия изцелител? Човека ли? Господи. Ми Святия Дух ги върши. Святия Дух и целява болните. Исус казва, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Чрез кого става изгонването на бесовете? Ми чрез Святия Дух. Ние може да говорим думи и да говорим какво си искаме, ако го нема Святия Дух до нас, ще ни се подсмива дявола и ще ни се смее. Той нема да мръдне. Но той знае, че Святия Дух е до нас и го хваща за врата и айде вънка, излизай, напускай. А ние трябва да се противим и да използваме името на Исус. Да използваме това име, на което носа с вяра. Нали, казвал съм ви, един филм гледах в Бургас, бех командировка и пристигнах там към обед, какво да правя. Гледам един филм, екзорсисти в Америка. Отидах да видя този филм и там отива един католически свещеник, преди обладан човек. В името на Господ Исус Христос ти западам, напусни с тая душа с един кръст, обаче беса отговаря. Да напусна, ама не вярваш. Нема да стане. Нема да стане. И той отиде в планината, там в една колива, пост и молитва, ни хлеб, ни вода, молитва, пост, молитва, идва отново. И само му каза, дяволе, сега знаеш ли, че вярвам? И той, и го освободи. Сега знае дяволача. Говориш ми, ама се съмняваш, гониш ми, ама не вярваш. Нема да напусне, когато не вярваш. Трябва да вярваш, че Господ ти е дал сила и власт да го гониш, да се маха. И така да помним и да ползваме това име на Исус Христос. И да имаме това свидетелство, че Господ ни е благословил, простил и запечатил за Него. И сме Негови. Аз имах видение на времето, Петровир, като го освободи този демон, той дойде при мене и както си лежех така в хола, застана до телевизора, и виждам едно животно, тяло на лъв и глава на жаба. И аз викам, о, Луцифер, заселяваш хероин, превърнал си много отвратително животно да ме плаши. Так и чезна видео. Застана до мен един много красив бял, с бели дрехи, с сини очи, с руса коса, много красив ангел, но от него излиза студ и ме смразява. И аз му казвам, моя дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Изчезвай! Пиво изчезвай, горе. Трябва да изчезвай. Защо? Защото принадлежа на Исус. Ама дали му принадлежим на Исус? Или принадлежим на еди кой си ли, на еди кой си ерес или на нещо друго. Ако принадлежим на друго нещо, той знае и се каже, да, принадлежиш на Исуса, ама се кланеш на
лъжата и на еди какво си. Нали това, което ви говоря за тия постоянно срещане хора, къщата им пълни с разни идоли и те казват, ние сме християни. Ма не може това християни и оскърбявате Бога, бе. Не може Исус да влезе и на стената да види там Мохамед или некои, както, нали, съжалявам за това, сина им са го убили и са го изгорили. Родителите отидахме там от тех. Трагедия. И на стената двама лидери и викам, вие християни, християни са ми. Като дойде християни, вие ти антихристи. Какво правят? Ели молехме се за един лекар, неговата жена работеше в 6 септември и ме познава. Отиваме там да се молиме. Молиме се, той се подобри. Майка му се обажда след една седмица, бе, пак се влуши. Отидеме, молиме се, той пак се подобри. Живее на срещу алея Яворов от среща. Един блок. Не помна с Томи ли, викам, Томи, аз да отидеме, когато не ги предупреждаваме, че отиваме, да видим какво става в този дом. Защото като отиваме в тех, една картина, Исус Христос, нали, Гесиманската градина ли беше там, точно над леглото на доктора. И ние се молиме християнски. Обаче като отидахме внезапно, картината я няма. И аз питам майка. Ама тук имаше една хубава картина над леглото на сина ви. Къде е тази картина? И тя извади там едно чекмедже, един скрин такъв. Ами е, тук я скрих. Е, защо я скриве също? Ми, защото идват негови колеги, лекари, вика, и не е удобно да разберат, че ние сме християни. А не е удобно, а е удобно синът ти да бъде изцелен. Е, от кого се срамуваш? Нека да видят. Какво като видят? Ето, ние бехме с сестра ми там, камъка, тая картина изобразява камъка, където Исус ни е сложил ръцете и се моли на този камък и оттам остава на кръв. И аз коленичихме там при камъка и аз усетих, че ви изпълни сила и помазание. Че е така, че е верно, нали, че този камък не е някакъв друг камък. Усетих присъствието. А ние се срамуваме и като се срамува, не може да на тоя да угодим и на други угоди. На сестра Валя, майка и болна. Отиваме там, виждам да се помоля на телефона и в спалната, защото телефона има в спалната, точно срещу леглото, е толкова голем портрет на другара Сталин. И питам бащата, ти си ми извикал да се молиме на Христос, а то какво прави тук? Ами аз съм сталинист. А ти си сталинист, ама тия не се покриват един с другия. Не може Христос и Сталин, Сталин е наредил на неговия рожден ден да взриват Христос, на 5 декември Христа Спасителя в Москва. В Кремъл. Взривили са църквата. И какво общо има той с Христос? И жена му си почина, но не има и церени. И тя Валя малко е годува от тая работа, но това е истината. Трябва да се ориентира. Ели сме с Исус, ели сме против Него. Добре, сега искам да ви предложа, тук едни хора се обадиха. Целият списък ще го предложа, но тук сега брат Мариан, който от Ахелой. Моля? От Ахелой. От Ахелой, да. Той в Велико Търново ми се обади, в събота ми се обади, когато тръгвах за църква,
бърза помощ са дошли да го вземат. За тия, които не знаят какъв е проблема, той беше парализиран до тука. Може само ръцете да се движи. И след като се молихме за него, той се раздвижи, започва да се обръща, да се изправя, но от колената надолу не си чувства краката. И понеже се е залежал от тия залежаването, са получили рани. И една от раните е загноясала и с нощи са го закарали да го оперират и да очистят тая рана. Да се молиме за него, но вижте колко е трудно. Отидахме в Ахелой, молиме се и намерихме там една книга за прераждането и му казвам, Виско, ако не изфърлиш тая книга от тук, няма да стане. Това е една ерес, която те вкара под проклятие. Няма прераждане, бе, човек. Тук пише в Библията, на човека е дадено един път да умре и после съд. Постане тук към евреите. Никакви хиляда пъти раждане и прераждане. И свърлите, ама тя е един много мой добър приятел. Ами кажи му на твоя приятел, дали той иска ти да оздравееш. И ако иска да оздравееш, тая книга да изфърлиш. И той я държа цяло лето там и се залежа и не оздравява. И няма да оздравее, докато не изфърли книга. Ето, заради една книга ли. И сега днеска ми се обади Светлана от Плови майка и казала, абе, какви са тия християни, тия са хитлеристи, вика, бе, да гориме книги. Ами ще ги горите, защо? Ами защото магьосниците в Ефес изгориха книгите. В краката на апостолите. Какви хитлеристи? В краката на апостолите изгориха магьосническите книги. И те струваха, аз бех изчислил 90 милиона ли сребърници. Или 900 хиляди сребърници. Изгориха ги в краката на апостолите. И като има такива книги в домове, изгорете ги, махайте ги. Махайте ги, няма да се получи царя. Защото се държи дявола. Той е русин, даваше един пример. Идва вика дявола и казва, може ли тук да издаве един пирон и да сложим тук шапката си. И ти викаш, ето един пирон, айди за една шапка, заби. И той си слага шапката там. И сяда отдолу и ти го говори, Сатана, мягай, напускай ми къщата. Нема да ти напусна. Защо? Защото си падаш шапката. Има право. И ти слагаш там на стената някакъв идол, и Сатана сяда под идола и ти го гони. И той ти тропа и скъда, махай се в името на Исус, но той се смее, вика, нема да се махна, аз си пада идол. Аз съм тук под идола, нема да се махна. И това е масово явление. Докарват се, носят се от Африка, от Мексико, от там Индия, разни такива богове и си лепите къщи сте. Това, което трябва да бъде изгорено и потрошено. Защо? Защото да се похвалите, че сте ходили в Азия или в Индия или в Африка. Да се похвалите. Какво има да се хвалите и свърлите го това. А от друга страна, същите хора, евангелисти, ако сложат иконата на Исус Христос, това е идол. Не е идол това. Това е образа на моя Спасител. Две такива. Едно семейство от племен дойдоха художници и ме питат, брат Петре, ма това какво е там, бе? Какво е това? Викам, това е една картина на Исус Христос в Гецсиманската градина. Ма това е идол, бе. Викам, така ли? Исус Христос идол ли? Ма не може, бе, ние сме художници. Е, какво като сте художници? Какво като сте художници, бе? Ма ти не може да стои, вика това, иконите са идоли. Кой ти каза, че си идол? Това са образи на Божието домачание. Нали? Е, тук ще кажем, това е идол ли? Исус Христос търна ни верят. Може ли да се говори, че е идол? И същите тия
мили сестрички, фанатизирани братя, си купуват календари от Пятидесетната църква, от Баптистката, от Методистката и там на календара има картини, библейски сюжети. И ги питаме, това идоли ли са тук? Това какво е? Ма това вика са картини. Е, онова не е ли картини? Не е ли картини? И в това съм твърдо убеден, защото когато имах това откровение, че се намирам на небето пред тронната зала, Исус ме посочи, каза, той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? И се чува долу под стъкленото море. Крясъци като на рок-концертите. Крясъци. И третия, който беше лявата страна, казва, когато се усъмните в нещо, което Исус Христос казва, връзката между нас и вас се покръсва по този начин. И когато дойдех на себе си и казвам, имам картини, ето е тая Исус Христос в Гецсиманската градина. Един албум имах, където съм ходил по света, съм си или са ми пращали такива картички, честито Рождество Христово, честито Възкресение с Възкресението на Исус или и ги имам ти. И какво означава това? Исус против тех ли е? Кой е против тех? Ами тия песовете отдолу. Така че правете разлика между идоли и между осветени такива картини, защото Господ Исус Христос казва, всичко, което се намира в Божия храм, се освещава от оня, който го обитава. Кой го обитава? Бог. Всичко, което е в Божия храм, е осветено. Е осветено. И затова хората, като си купат някоя икона или картина и остават в олтара, да поседи малко, да бъде осветено. Така, продължаваме с Стойна от Ямбол. Обади се Стойна да се молим за нея и за нейния син. Ние сме се молили за нея, тя е била болна от рак, мисля, че ми каза, че е болна. И е изцелена и жива и здрава си. Обаче нейния син Атанас е болен от шизофрения и вика е много зле. Молете се за Атанас. Също така да се молим за Мариана и съпруга и Анести. Той е грък. Които са в Гърция, те са имали магазин, но са се провалили в търговията и сега са много притеснени да си намерят подходяща работа или да се прибират в България. Мариана е роднина на брат Минко от Троян. Сестра Бойка се обади, бронхоплемония, взима антибиотици. Сестра Елия е между нашите товидната за екранопровода. Добринка на 12 години болна от левкемия, обади се брат Георги от Варна. И казва, те може да ви посетат, да ни намерят ли. И Пламен, на който му предстои операция на сърцето, вече оперира вчера на 26-ти, днеска е 26-ти, 26-ти, 2-ри. И целият списък с всички наши близки роднини, приятели, ги представяме пред Бога, преди да ги напиша, Господ ги знае, да се молим за тяхното изцеление. Ако имате вие да прославите Бога, ето имате възможност. Те го победиха с словото на своето свидетелство.
Те го победиха. Имаше един Юсуп, се казваше, един турчин, който е бил такъв сакат, ходил да проси и е попаднал в един дом на вярващи, но Бог е направил така, че един ден нищо никъде не е намерил. Обиколил е там, села, просил е, никой нищо не му дава. И той се връща, децата вика, бърха в турбата, няма нищо, ни хляб, ни нищо. И те реват, и аз рева. Обаче ми мина мисъл, вика, аз никога не съм ходил пред тия хора, говори се за тях, че те са много лоши хора, те са евангелисти, сектанти. И решил да опита, те пък може да му дадат нещо. И като отишъл в този дом, стопанката казала, седни малко, седни. Послушай ни тук, какво правим ние. А те си говорили за Бога. Това време тя отишла, заместила една погача, направила погачата и искаше да се помолим за тебе. Нашия Господ е между нас, Той може да те изцери и да не ходиш да просиш, а да работиш и изкараш прехрана. И казва, аз се съгласих, помолиха се за мене и краката ми заякнаха, започнах да хода, да скачам и ето ми сега беше облечен с риза, убав костюм, работа, храна си децата, занесах погачата, жената ми служи там, един куп и разбрах, че тия сектанти не са чак толкова лоши, обаче беха ме насъскали мене, че те са много лоши хора. И ходеше под 50-ти църкви там и проповядваше, за съжаление, аз съм свидетел, пастирите го прекъсват. Брат Юсуф, слушали сме твоето свидетел. Ама, братя, некои не са го чули. Абе, айде, ти си го казвал вече. Забраняваха му да свидетелства. Защо, бе, братя? Защо, като Исус казва, побеждавате лукавия със силата на вашето свидетел? Но той човек обикаваше България и свидетелстваш за това, което е станало. И сега вика, работи, изкарвам си добра заплата, храна си семейството, децата ми отраснаха, вместо да ходя да проси. И така, ако някой има да прослави името на Бога, да става и да свидетелства. Имате дума. Искам да кажа за едно свидетелство, което е много силно. Много пъти върху за всеки от вас е изцелявал по най-привичен начин. Мен ме изцелил от артрит, което казват лекарите, че не са лекува. Артрит. 34 години вече артрита го няма. И много други неща, но искам да ви кажа само за едно нещо, което знам, че Бог го направи. Аз тогава работех в тези. И в това случай имахме охапани хора от оса, навън тук някъде около гърлото, за една минута и половина умира. И това съм го запомнила така. И вкъщи внука ми беше на 4 годинки. И аз имахме наводарци марини на компоти. Викам, е точно една чаша ми към марини да изпиеш компот. Той пие на една облика, баба ми ми се пие. Викам, добре, сложи и вода до мивалника и шетам нещо там. По едно време мия съдовете и викам, ами яме го изпия това, да не спи тук да се праши. И го глътвам и там вътре в това е една оса и му уложи в гърлото. Аз в секундата знаех, че ще умра, а детето до мене. И само извикам, Господи, само сега не ме взимай, защото това дете ще запълни за цял живот. Какво се е случило? Но то ще бъде страшно за него. И какво става? Сега пред няколко дива вестника го прочетох, че ама как се е? Не е случайно. Виждам до чашата една скелитка чесън. Това става за секунди. Аз взимам чесъна и чупих го и почвам да си помажам гърлото вътре. Никой не ми е казал, че чесъна.
И ние нямаше нищо. И сега, че чета скоро, нали, че чесъна, не знам какво ликува, не знам, и особено от такива отроби. И смятам, че това беше един Божи подарък за нас, нали, че, защото съм го видяла в службата си, както хората имат с една минута и половина, даже един е от който е починал, на среща му е била поликлиниката, той не е могъл да иде до поликлиниката и умира. Нещо става тук, не. Отрава, не. Бог е прекрасен, само многото му благодаря. Но се, моята мрежа, ние сме най-щастливите хора на света. Няма по-щастливи хора от нас. Милиарди да ми дават, ми ги искам, защото това, което има в сърцето си, той е прекрасен. Няма нищо по мани, ако го разберат хората, но не го разбирам. Жалко. И може би ние християните много дърно се молиме за този възрастен народ, защото не беше така се много възрастна и знам, целият ни род бяха вярващи. Всички бяха вярващи. Само на едната Милена, живееха в Каталикутка, той беше комунист и вярващ, иначе всички народ. Даже баща ми един път на мен му го виждам прави, защото християнка брат ми го вижда. И ми дойде тебе, не ти ли направи брат ми християнин, дойде тебе. Ма викам так, не, ти да направи ти тебе, как така аз. А вижда ти, имаше кули. И ти към аз бе хуйничка, ти не можеш да го себе си. И преди да хванеш вола на мене и казаше, айде Боже, пред мен, пък аз по теб. Той му стана, приясно, зарадва се. Ами викам, аз съм била меничка, ама на това нещо виждаш, че ти вярваш благода. Бях сигурна, че има по-точно проблема, да има дете. Да се молим за този народ, защото хубав ни е народа, хубав ни е държавата. Хубав, ама безбожен. Ами безбожен. Много хубав народ. Аз съм живея тук в Лозенец и там до черквата. Всеки ден си хода да черква, но ми е близичко, вече съм възрастна. И некои път от двамата има сме вътре. Не да се молим. Да поверим това. Вчера си позволихме да погледнем едно свидетелство на един мюсулманин, иракчанин, май Ибрахим се казва, който го отвлича тия от ислямска държава от една кула, в която има антени на GSM. Той е телефонен техник човек, работи си и ние го пипват и го завличат някъде да търсят откуп от него, да изкарат пари за техните си дела там, сатанински. Да. И той е отчаян, чуди се какво да прави, как ще затварят в някаква стая и там на около други помещения, далеч от града. И по едно време казва, видях, вика, един много така бодър човек и светъл, който ми казва, отивай си вкъщи. Той след това разбрал, че това е Исус Христос. Всъщност му се представил. Да, казал, аз съм Исус, отивай си вкъщи. Казва, как ще си отивам? Тие тук са ме арестували с оръжие се, аз не мога да мръдна. И той му казва, отивай си. И аз го видях, вика как застана между тях. По някакъв начин. И следващия момент гледам, казва, те се карат тия един друг и даже един я си взе автомата, а преди това казва как са го матили с приклад, нали, и с... тия железа са го били, къде ли не е, счупили са го носа, ще е било в много тежко състояние. И вика, аз като видях те да се бият и единия се стреля този, който му беше приятел, и вика, разбрах, че те не се интересуват от мен. И си тръгна. И вика, отидох до магистралата, от магистралата мина едно такси, взех си таксито, отивам вкъщи и жена ми вика, знаеш ли, че Исус Христос ми се яви и ми каза, че ти ще бъдеш свободен. Тя била ли вярваща, да разбрах? Жена?
Не мога да кажа, но той за пръв път тогава разбира. Но какво казва? И сега вика, където ме пратят отивам, не ме е страх, защото мен ме освобождава Исус Христос. Ами така е. И аз искам да присъединя така, макар че с мен много по-дребни неща се случват, но да благодаря на Господ, защото виждам в различни административни, технически и други работи, как едно след друго се свързват, но има огромно значение моето състояние. Когато аз си мисля за Него, моля се, някак си призовавам Го да прибъдва с мен, всичко върви много добре и спокойно. Когато ме огради света и ме притисне и си мисля светските неща, всичко забива и не става, и не става, и се проваля и така. Благодаря ти, Господи, за всички грижи. Ами, ние живеем в този свят, той ни завлича, но трябва да си спомняме за нашия Господ и Спасител и в световните неща, и в земните работи. Земните работи той ни помага във всяко нещо, когато викаме към Него. Няма нужда да сме специално на колене или на специална поза, или работиш и не можеш да се сетиш какво да прави. Господи, помогни ми! Той ще ти помогне. Господи, къде съм го загубил това и това? И ще ти помогне да го намериш. Кажи, Страцон. Аз също искам да благодаря на Бога, на тези сестри, за неговата голяма милост. За всичко, което Той прави в живот. И за това, че Той непрекъснато бди над мен, над близките ми дори. И скоро се случиха много такива неща, за които искам, ако е възможно, кратко ще гледам да предам нещата. Но те са много докосващи и за мен. Наистина Бог е велик. Преди известно време бях на преглед за зрението. Чакайки там и една жена също. И тя каза, ох, с лявото око въобще не виждам, тъй като глюкома, не знам си какво си, що се взе да изрежда болестите си. Но аз казваше, ех, много гоблени и цялата ми стая е с гоблени. И сега казва, виждам само с едното око и аз така я погледних и казах, ти какво сега искаш и с другото око ли да не виждаш? И в този момент усети как лявото око, болното нейното, което тя не вижда, така ме погледна. Защото ние говорим и за Бога между другото, нали? Тя хода на църква, пала се свещичка и дота. Но това, което и казах, викам, вие сега искате и с другото око ли да не виждате, Бог не благоволява такова нещо. Спрете ти там шевици и така нататък. В това време лявото око така и се обърна към мен, че аз усетих, че това око някакси ме погледна много студено, много така потресаващо. И докато чакахме, тя влезна бързо, аз излезнах, сякаш някой ми заби тук нещо в сърцето. Тръгвайки се от поликлиниката, ама едва се прибрах. Болки, невероятно болки. И онзи идва и казва, еми да, ти нали изкара един микроинфаркт на крак. Сега втори, па трети няма да има. И аз разбрах, че това е белна стена изключително и казах, дяволе, в името на Исус, аз знам, че това си ти. Господ ми е подарил живот. И той този, когато ще каже, аз да се премина от тази земя. Така аз не споделих нищо с моя син, просто само се моли и казах да усъмна и ще отида на лекар. Усъмнах с болки, отидах и джипито каза, бързо там ЕКГ-та. Ха! Ама вика ти си много зле. Да викам, как така съм много зле? Ами аз ще правя сега вика на друг специалист
И там ги ще те прегледат с много неща и много неща. Дадаме там микрофон. И тя каза ми, да, положението ти е много трагично. Ще трябва да отидеш в окръжна болница. Аз имам там много добри специалисти. Ще трябва чрез вената да ти вкарат нещо, някакъв серо. Докторе, ти знаеш. Което ще трябва ли да опушат нещо, тук е някаква артерия. Защото имало запушване и такива ми истории. Ама ми кажа, ще сме на добър лекарство. Обаче аз поделих с сина ми. Молихме се. Слава Богу. И казвам, ще дойдеш. Там са две седмици. Да направя пак много екрегер. Отивам аз, обаче аз усещам как ме отпуска, всичко става. Много добре му казвам, Господи, как ще отида аз там в болница и дума да не има, не, Лена, ако трябва да отида, сега да бъде твоята воля, ако трябва да благовествам, защото почти всичките моите проблеми здравословни са, за да чуе някой за Господа и за чудесата на Бога. Така че това не се състои, отивайки в окръжна болница, защото след отивайки на проверката, гледа тя на монитор, на всички казва, но то няма нищо ни като това, което, нали, тук се показваше. Обаче, гледай си чуди и казва, тук има някаква външна чужда намеса. И аз тогава казвам, да бъде слава на Неговото име. И тя така ме гледа и вика, ама ти вярваш да ли си? Викам, да, с цялото си сърце, с цялата си душа. Аз знам, че Бог е допуснал, за да ви кажа на вас, че има Господ, че Той си грижи за своите си, че Той ни обича. Не знам какво съм говорила, обаче когато и погледнах, сълзи и се стичаха от нейните очи. Да бъде слава на Негото им. Скоро тръгвайки на работа, сутринта беше рано, и реших да се изхвърля и прощавайте, нали, богуче, така правилно обикновено. Обаче кофите бяха изтеглени много напред, а една поредица невероятна. Само си помислих. Викам се, ако? И да го доказах, ако? Аз вече бях долу. Но, брати и сестри, казвам ви го честно, искрено, сякаш някой ми хвана и така с ръце и ме положи леко на този лед. Аз нямах нито оглъзване, нито травма, нито болка, нищо. И тогава в мен дойде този стих от 91-и псалом. Препоръчвам ви го. Брати и сестри, уникален е на мен лично винаги в такива ситуации. Много ми помага, защото ние трябва да изповядваме Словото. Словото, което е живо и дяволно. И в мен дойде този стих. 11 от 91-и псалом, който казва: и ще заповядвам на ангелите да бъда с теб във всичките ти пътища. На ръце ще те дигне, за да не би да удариш о камък ногата си. Нямаше никакви поражения. Слава на Бога! Величай, величайше душата ми, Господа, и благодарех за всичките му милости и благости. Скоро преди около една седмица в работата тръгвайки, този автобус, който чаках, той се забави и беше много пълен. 102 отивайки към Симеон. И в един момент аз видях, че след него се е залепил друг, който е празен. Настане една суматоха, всеки искаше да се качи на празния, на пълния и така нататък. И в един момент аз усетих как и някой ми сложи крак. Не знам как стана. Полетях наляво, надясно, възрастни, баби и дядовци. Ей така ме обградиха и аз не разбрах какво става. Защото в този момент някой ме пое и ме вкара в празния автобус и ме сложи на предната седалка срещу положената. До мен седна един младеж и аз само извиках: Господи, благодаря ти, че не попаднах нито между коленете или паднах.
просто да се ударили каквото и да било. Ангелите, ангелите не запазиха, но сядайки този младеж, каза следното нещо. Аз извиха към Господи и благодарих му с цялото сърце и душа. Кой чул, кой да разбра. Но този младеж седна до мен и каза: Госпожо, вие извинявайте, аз причиних това нещо, без да искам, без да искам, разбирате ли? Аз също исках да се кача на този рейс, но трябваше там, купил си някаква закуска, хвърля си я на седалката, трябваше да се върна, се вземе някакви пари. И в това време става всичко за миг, час, от минутата, може би. Но той чу за Господа. Каза следното нещо. Той е много приятен младеж. Казвам, вие студент ли сте? Той казва: Не, вярвате ли Бог? Той казва: Аз вярвам в този Бог, който дава пари. Викам: Аха, ясен си. Но казва: Аз имам приятел, който чете Библията. И казва: Когато чете Библията и започва да се моли, той става, вика, много странен. Той вика: Нещо е предполясал или нещо, вика, става с нещо с него. Не ги разбира тези неща, брати и сестри. Но ние знаем с кого имаме връзка и нашия Бог как по чуден начин се прославя. Аз казвам, работих една година и половина в автосервис, бензин, където, бензиностанция. Започнаха да ми излизат по ръцете разни неща, пъпки, екземи, не знам си какви. Свали си шапката на двете места, над слепоочието, две големи пътна, падала му косата. И аз казах: Ето сега е момента да извикаш към Господа. Обади се на твоя приятел и му кажи, че това не е случайно. Разбираш ли? Не е случайно. И той така много възрадно каза: Оле, аз си спуснах спирката. Викам: Оле, аз си спуснах спирката. И така слезнахме двамата. Възрадваме и за това, защото той чу за Господа, за неговите чудеса. Викам: Ето, виждаш ли, ако не бяхте вие, ако Бог нещо не беше направил, аз си обща да се размажа като майонеза на филия или не знам как да го кажа. Но така всичко Бог беше подредил да бъде слава, чест и величие на неговото име. А пощадах, че така малко сега на заболекрис, менем си мостовете, сега малко в пърбла. Обаче, като отивам при заболекарката, за първи път е виждам, не мога да се тя казва, и казвам, викам, да знаете, че съм се помолила на Господ да ръководи ръцете ми. И тя вика: О, това е много хубаво. И аз на другия път пак казвам: да знаете, че и днеска съм се помолила. И тя вика: Добре. И днеска ме вика за проба на моста, ме вика. И той път пъсна от тази. И тя вика: Е, това е вече Божията намеса. Слава на Бога. Ами при доктор ли, при заболекар ли, молете се, когато отива. Да. Да ни запаси понякога и от самия доктор. Еми аз този ден бех на доктор Райкова и доплезнаха ме вие да дете Петър Велев, викам да. Откъде ми е тая чест да дойде Петър Велев при мен? Викам, каква чест бе, доктори? Ами вика, аз съм идвала на Булин и Иван, има голям проблем. Молихте се за мен и Бог ми разреши проблема. О, викам, слава на Бога. А виждаш ли ми какво на къща там отсреща? Летото ви идвахте в тая къща, жената беше болна от рак на белия дроб. За нас, лекарите, белия дроб е страшна работа. Тя е здрава. Тя е здрава. Ама защо тая сестра не е дошла? Да. Да каже. Да каже. А и на други. А и на други да каже. Да, или на други, ама тя е разбрала. Лекарката е разбрала. И така, какво пиеше ми? Казах и знам какво беше. Ау, веднага хвърли. Ама веднага. Ще ти увредиш, ще ти увредиш, ще увредиш, очите ще увредиш. Колко време го пиеш? Викам една година. Тогава трябва да отидеш да ти прегледат очите. Една година, тия доктори не знаят ли, че това лекарство уврежда очите ви? Вили казах,
Еми те дават ли е такива фермали, нали? Като го четеш, това урежда, това урежда, това е какво лекува, това урежда, това урежда. Едно лекува 10 урежда. Кордарон. Може някой да... Кордарон, да, да. Кордарон. Една година пее кордарон. А и така, Господ да ни лекува. Амин. А може ли да кажа? Да, ще ви. Да. Преди около две седмици, пак в работа, тръгвайки си имам една раничка и така с нея пътувам. И така исках да си я заметна, да си я сложа на гърдо, обаче тя беше леко тежичка. И просто извързвайки се, за да поема другата част, нещо в тази част, дясната, сякаш ме прищипвали, опънали се, не знам, адска болка. А получумя малко, но все така е в момента с болка. Може да се помолите за това после. Сега аз не съм отишла на лекар, защото исках да бъда първо при нашия лекар, който ще ми дадат мазила, ще ми дадат там да пия, ще ми дадат не знам си какво. Ами Господа те докосна. А Бог ми казва, освен кръвното, за кръвното, добре. Аз вярвам, че Бог ще ме изцели от това нещо и пердетата и другите неща, защото скоро си дадех зъби за блекър, ме пита, ами преди ти сложа упойката, имаше някакви проблеми с други неща. Там диабет, не знам какво, викам, о, диабет отдавна приключих, слава на Бога. И той каза така, ама вие сте единствения случай, това са негови думи, които той ги казва. Които казва, са били болни или болни и няма диабет. Викам и няма, слава на Бога. И така че... Жив Господ. Жив Господ, да. Това ще имам обаче да... Добре, ще се помоля за теб. Искам само да кажа нещо. Кажи го. Лекар. Значи като лекар ви казвам, че много случаи новите партиди лекарства въобще не ги изпитват нито на животни, нито на нищо. И пишат някакви случайни цифри в протоколите от тези изследвания уш на лекарствата. И вие просто не знаете какво пиете. Yeah. И тези лекарства не само, че не ви помагат, а те могат и да ви убият дори. Така че разчитайте на Господ Исус Христос. Казвам ви го, защото от 15 години не пия лекарства. Каквото и да се случи. Боже благодаря. Не пия лекарства. Не ям и месо. Ето. Боледувал съм, но съм жив и здрав, защото желая Бог да ме изтери. Амин. И ме изтерил хиляди пъти, пазил ме хиляди пъти, правил е чудеса в живота ми. Да. И аз като лекар мога да кажа, че той е лекар. Над лекар. Лекарът над лекар. Човеците лекари ги благославя и те правят много неща. Но това, което той е направил, аз съм убеден, че той е единствения, който може да направи всичко. И да изтери човек и да го възкреси. Да? Така че разчитайте на него. Въобще не се плаши, ако се случи нещо обикновено. Това, което се случва, то е поради нашата немарливост или заради Божия прослава. Греха, кажи, греха. Но при мене Бог ме изцери поради лекарска грешка. За да прославя името Божие, случи се лекарска грешка. Да, и така се случи, че без да ми гипсират крака, коста зарасна. И как да не прославя Бога? Кой снажда коста? Господ я снажда. Без гипс, без нищо. Дори и с гипс пак Бог я снажда. Просто коста е имобилизирана. Но при мене не беше имобилизирана и пак зарасна. Как става? От него е. Благодаря Бога. Брат Петре, и аз, той ме подсеща това, което говоря за брат. Преди 8 години те ти се покна крака, а мен преди 8 години тогава паднах и ми се извади от рамото. И докторите ми казаха, в Пирогов ще трябва не знам какво, що. И брат Томи тогава доведе един брат, който има със съпругата си беше дарби за изцеление.
И аз бях си вързал ръката така, я носех и отидох в редица там, нали, се наредихме на редица пред Анвоно Буйна Ливада. И аз му казвам, моята молба е да бъде изсънал от върха на Господа главата, през тази ръка до стъпалата му задивана. И той погледна така, брат, той ме преведе, я вика, дай тази връзка, ме боли ме, дай връзка, фана връзка, те я фърли там, дето при сестра Ваня се. И аз сега, дигай ръка, аз не мога повече да дигнах и от тогава, благодаря на Бога, тази ръка ми нищо няма, точно тук за рамо. Има друго проблем. След това, миналата година, говори за прослава на Бога, това е Бог го направи. Той е използвал само един свой служител. Миналата година, ноември, декември, на този лявия крак бе събрали 5 болести. Как ходех, аз не знам, но ходех. И появи се най-накрая една рана от разширените вени, колкото 2-3 монети от 1 лев. Всяка седмица заставах пред амбони си, представях нуждите и кой се молил, кой не се молил, ти се моли, обаче кой да направи така, че да нямам сега рана, а не смея да си пипна крака. Значи, а сега не бъде да го пипна, така ме болеше. Благодаря на Бога. Има още работи по крака, но аз знам, че Господ като почне работа да върши, то ще върши както трябва. Слава на името. Ами добре, да се изправим. Слава да благодарим и ти, Господи, благодарим и ти. Ето всеки един от нас може да стане и да прослави името ти. Всеки един от нас е бил докосван, изцеляван и аз съм изцеляван. Господи, моите ми врагове чакаха всеки момент да си замина, но ти ме върна от смърт в живот. Благодаря ти. Алелуя. Молим те, Господи, за всички уния брати и сестри от този голем списък, за който се молиме, ти ги знаеш, поне ли си везде същ, да се докоснеш до тях, да ги благословиш, да ги цариш. И сега те молим за тези хора, Господи, за този човек Пламен, който вчера е опериран от сърце. Моля те, помогни да се възстанови съвършено. Той е млад човек, Господи, и удължи живота му. Молим те за Добринка, 12 годишна момиче, което е болно от левкемия и също му предстои операция. Може би ще й присаждат костен мозък, не зная, ти знаеш, но ти си мощен да изцеляваш и от левкемия, защото ти и цари брат Илия от левкемия. Преди много години и той работи строителен работник. Милост за сестра Елия, която е между нас, докосни я до щитовидната жлеза и хранопровода и цария. Молим за сестра Бойка, която е болна от бронхопневмония, тя взима антибиотици. Ние те молим да умъртвиш, Господи, бактериите и да я възстановиш и цариш. Милост за Мариан, Господи, опериране от раните, които са от залежаването, операцията да бъде сполучлива, да бъде очистен, да се възстанови и най-вече те молиме глезените му възстанови, за да може и да ходи, и да се движи. Милост за Атанас, Господи от Ямбол, който е болен от шизофрения, този демон на шизофрения да бъде свързан и пропаден от Атанас и той да бъде свободен. Смили се за Стойна от Ямбол, ти си изцерил от рак, Господи, тя е майка на Атанас. Както нея си изцерил, изцери го и развържи го и Атанас. Милост за Мариана и за съпруга Янести в Гърция. Господи, помогни им да си намерят работа или да се приберат в България. Нека бъде Твоята воля. Господи, смили се на Твоя народ, милост, Господи, всички Твои люди. Молим те за болните от шизофрения. Смили се за тия момичета, Господи, Кристина. Молим те, Боже, за Анелия също те молим, за Снежана, благослови ги. Молиме те, Господи, за Розалия и за нейната Кристина. Развържи от бесовете, разиграва целия им дом. Господи, помилвай ги.
Милост, Господи, сега за Твоите люди, които стоят пред Тебе и ни от глава на глава, от сърце на сърце и каквото намериш, не одобряваш в ума ни, в мислите ни, в чувствата ни, отстрани го, Господи. И помогни ни да се доближим по-близко до Тебе, защото Ти си извор на живота. Молиме те, премахни тая болка в рамото, в ребрата на сестра Цонка и Церия съвършено. Мило за сестра Иванка, Господи, това, което е невъзможно за човеци, за Тебе е възможно. Изправи на нозете и благослови си ноете. Господи, този, който е в Англия, пази го и помагай му. Благослови Ради и промисли и за бъдещето му. Благослови, Господи, брат Тимчо, и особено те молиме за брат му. Красимир събира се с приятели, които си попиват вечерно време и се страхуваме, че може да се заплете в този алкохол. Промисли за работа за Красимир. Молиме те за Антуанет, който е в Германия, промисли за него и укрепи здравето и силите му и му дай възможност, Господи, да си изплати задълженията. Господи, помилвай майка му, баща му и брат му, доведи до покаяние и спасително освобождение от алкохола. Сина Давидов, смили се за Панталей, Теменушка и Христо, за Панчо, който между нас, дай съвършено и царение на брат Христо. Молиме те за Ясен, молиме те за Полището, видната слеза. Молиме те, Господи, за всички Твои люди, помилвай ни, благослови ни и цари ни, да можем да тичаме и да Те славиме. Алилуя. И ни давай мъдрост, какво да ядем, какво да пием и какво да не пием, за да ни троват с лекарства. Предупреждавай ни, когато някои лекарства са опасни за здравето ни, Ти си мощен да ни предупредиш, да не се тровиме с лекарствата. Молиме те, Господи, благослови подобни събрания в този град, цялата ни страна, където се събират Твои чеда, където се принасят молитви, благодарения и прославяне на името Господне. Изливай Духът си върху Твоя народ, изпълвай ни със Святия си Дух, ръководи ни и пази ни, и най-вече живеем последно време, опази ни от Духа на Антихриста. Амин. И от самия Антихрист, който има да се яви, опази ни, Господи, нито един от нас да не му се поклони. Амин. Но да устоим верни до край. Амин. За да наследим вечния живот. Да, Господи. Опази България от Духа на Антихриста. Благодарим, Господи, ти, благослови страната ни и народа ни. И помогни на този народ. Ето, след два дена започват мартениците. Цяла България осеяна с мартеници. Народа разчита, Господи, че ще се махнат болестите от хората. И това е добре да вярват, но малцина се обръщат към Тебе, извора на живота. Амин. Молиме те, Господи, благослови България и опази ни от катастрофални земетресения. Амин. Ето Панчо изповяда, че много от язовирите са опасни и може да предизвикат големи наводнения. Господи, вразумявай ги тия, които поддържат язовирите. Вразумявай ги, Господи, да ги източват, за да не гине народа. Амин. Моля те, наближават избори, помогни да бъдат избрани и достойни синове и дъщери на България. Алилуя. Господи, разкривай всички кандидат. Кандидати за депутати, които лъжат, разкривай ги. Изобличавай ги. Народът да не гласува за лъжци. Амин. Да бъдат избрани, честни, достойни, почтенни хора.
които да бъдат канали за благословение над България. Слава да бъде на името ти. Молим и те, опази България от вътрешни междуособици, от атаки на противниците на България. Пази границите ни, Господи, пази небето на България. Слава да бъде на името ти. Благослови домовете ни, Господи, родините ни по плът, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, с целите си родове. Господи, да бъдем и при Тебе на небето. Слава да бъде на името ти. Ето, виждаме, че църквата ще бъде подгонена от Антихриста. Но знаеме, че ти ще я опазиш. Слава да бъде на името ти. Благодарим и ти, че ще ни храниш, ще ни пазиш. Пак и да си отидеме от този свят, знаеме, имаме надеждата и упованието и вярата, че тук не е нашия живот, а по-добро Отечество търсим и то е при Тебе, Господи Исусе Христе. Благослови всеки един от нас да си отидем живи, здрави, обновени, насърчени. Благодарим и Ти и сега всички заедно желаем да Ти се помолиме. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме, Отче Святи и Праведни, да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Дух Светия Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланя и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот във бъдещия век. Амин. Така, ако има, може да седнете, ако има видение, да бъдат изповядани. За пламен, който е опериран от сърце, чувам тик-такащ часовник. Значи сърцето работи. Явно работи добре.
за Цонка, която има проблем с рамото, виждам една мишена. Само мишената. По-скоро не е рамото. По-скоро тук е дясната част, да. Не знам какво ще рече там. Това виждам. За Антуанет. Значи държи една секира, обаче държи с острото напред. Готов е да я забие. Може би ще копае или нещо ще прави. Я държи напред с острото. За кого е, брат? За кого е това? За Антуанет. Антуанет. За кандидат депутатите виждам една кола от началото на 20 век, т.е. старовремска кола. Стари, може би трябва да дадат стари колена. За благословение на домовете ни виждам една бяла къщичка, едноетажна, с триъгълен покрив на тучна ливада. Така, нещо имаш, брат? Не. Ами... Аз завърши. Да. Има. Има неко поведение само на телефона, че който си спомни беше за Иванка. За кой? За Иванка. Една светла улица, така светла, на снимката е светла и нещо някакво черно влечубо. Върви, като се молиме, то почна да... да се търкава така, за въртеси, претъркали. Аз едно дълго тяло имаше, подобно на Змяма, не точно Змяма, нещо такова. Некво проклятие има върху нея, трябва да продължим да се молим по-усърдно. За Антуанет беше интересно. Един гълъб бял. Да. Лети един човек, облечен в черни дрехи, държи една такава черна като папка, и удари гълъба фактически. Черен човек с една черна папка, то папка ли беше като тия, дето са бъдещите художници. Те носат едни... носат едни големите такива. Такива и с такова нещо удари гълъба. За Антуанет беше това. Лошо е, кажи му. Мира. Нещо гълъба може да е Святия Дух. Не оскърбявайте Святия Дух, с който сте запечатани. Това не е добро питание. Друго? Имаше нещо, не. Ако се взяташе и кажа. Еми добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Амин. За църквите ни. Амин. Църквата Христова в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Може ли да съобщим, че в неделя тук има служба? В неделя тук има служба от колко? От 9 часа? От 10. Лесно.